Внимание, внимание! Това видео е създадено абсолютно и изцяло с цел шега и нито един реалити формат не е пострадал при създаването му. Здравейте! Аз съм Теодора Цончева или просто Теди. Ако това е първото мое видео, което гледате, чукнете 5, здравейте! Ето, вече сме приятели. Това, което може би не всички от вас знаят за мен, е, че аз самата съм участвала в реалити формат, а именно X-Factor. Обичам всичко свързано с него, обичам екипа, с който работих, обичам участниците, с които пеехме на една сцена и ако сега времето се върне назад, пак бих участвала. Затова се чувствам абсолютно квалифицирана да направя това видео. Какво говорите? Какъв е този звук? Казвате откъде знае тая как се печели реалити формат след като не спечели X-Factor? Ами знам! Задържах се там достатъчно дълго, за да имам ключа и тайната към победата на всеки един реалити формат. Приемете ме като вашия безплатен инструктор. Реалити формати. Лесният начин, по който всеки, който иска, може да стане известен в днешно време. А в днешно време страшно много хора искат да бъдат известни. Участници много, победителят е само един. Ето как да бъдем този човек. Как да спечелим Survivor? Няма нищо трудно в това да спечелим Survivor. Много е важно първо да се подготвим психологически, да се откажем от лукса и удобствата, с които сме свикнали. Най-добрата психологическа подготовка си гарантирате, като няколко пъти изгледате филма Тарзан или Книга за джунглата, в която версия предпочитате. След това започнете ежедневно да ходите в парка и да се катерите по дърветата, по-късно през деня да блъскате здраво във фитнеса и винаги спете на отворен прозорец, независимо дали навън е 20 или минус 20 градуса. Свикнете да се прехранвате с всякакви насекоми, хлебарки, мухи, бълхи, бръмбари. Избягвайте пчелите, усите и миризливките, ако ви е мил живота. Това ще ви е много полезно не само за да спечелите Survivor, а и за да си гарантирате, че дома ви ще е чист, няма да има никакви насекоми, а вие ще сте приели необходимата си дневна доза протеини. Превърнете в свой навик всеки ден да се мажете с кал и всякакви мръсоти. В крайна сметка, за кого не са полезни калните бани? Ако искате да спечелите Big Brother, първо и най-важно, подгответе се по география. Особено ако сте руса жена, модел или поп-фолк певица, със сигурност ще ви изпитват по география. А нали не искате да стане така? Ами, столицата на Чехия е Белгия. Чакай малко, Чехия държава ли е или град? И градовете имат ли си столици? И разказвайте смело за всичките си незгоди в живота. Нека всички зрители разберат колко силен човек сте. Ако живота ви не е бил особено тежък, измислете си драматични събития, но внимавайте да не ги забравите и да не вземат да ви се разминат версиите в даден момент. Чистете, гответе, не пропускайте и най-дребната възможност да хвърлите няколко капки пот, за да покажете колко сте добри. Винаги твърдете, че сте отборен играч и бихте направили всичко за благото на съквартирантите си. Усетите ли обаче възможност да блеснете за сметка на някой друг? Не се колебайте да я сграбчите и да стъпите върху него в името на успеха. Демонстрирайте жертвоготовност. Ако някоя мисия ви се стори непосилно трудна или дори ужасяваща, винаги скачайте първи в нея. Не пропускайте възможност да покажете колко сте смели и как можете да се изпоцапате, дори нараните в името на това съквартирантите ви да има какво да ядат другата седмица. И ридайте! Плачете много! Всъщност, плачете през цялото време! Ако ви е трудно да плачете фалшиво с истински сълзи, просто направете правилната гримаса и прикрийте очите си. Така със сигурност ще съберете изключително много DMS-и. SMS-и. Да, в общи линии в реалити форматите изглежда сякаш постоянно събирате дарения от зрителите. Сякаш ако не гласуват за вас, с живота, здравето, кариерата и мечтите ви е свършено. Ами, то всъщност, ако участвате в Big Brother си е така. Подобна е ситуацията и в един друг реалити формат, в който, както вече ви споменах, самата аз имах удоволствието да участвам. X-Factor. Ако стигнете до големите концерти, ще имате късмета прекрасните водещи да събират DMS-ите вместо вас, докато вие просто гледате жално или обнадеждено в камерата. Уважаеми зрители, ако искате Теди да има успехи да сбъдне мечтите си, ако искате да бъде щастлива и да се реализира в живота, гласувайте за нея. Тя се бори непрестанно и върви по трънливия път към върха, но няма да се справи без вас. Има нужда от вашата помощ, за да успее. Подкрепете я, не я оставяйте без мечти и без надежди. Гласувайте! Изключително важно е да имате сериозна лична драма, с която да разплачете публика и жури.
Не се притеснявайте да експериментирате смело в съчиняването на житейската си история. Второто най-важно нещо, което със сигурност ще ви донесе победата в X Factor, е да се научите да държите дълъг, висок, прав тон, който да изглежда убийствено труден. And you will never know, I will never show what I feel, what I need from you, no. Това, мили хора, е пълна скука. Това обаче от своя страна I surrender. Това е победа! Я се вижте! Вече започвате да схващате! Я да взема и аз да пусна едно DMS-че за вас! А ако пеете така... Can you feel the love tonight? Значи се задава перфектния формат за вас! Пееш или лъжеш? В интересни времена живеем. Вече ще има разделение. Певците, които могат да пеят, и певците, които не могат да пеят. Само че и двете категории ще са мега звезди. Така че всички вие, които искате да пеете, но не можете, или всички вие, които искате просто да се видите по телевизора, или всички вие, които искате да бъдете известни с това, че сте известни, вече имате съвършения формат. Тук инструкциите ми са много простички. Просто отидете, бъдете пълен айляк, правете си каквото си правите, пейте си както си пеете и най-вероятно вие ще спечелите. България търси талант. Просто пейте! Не разбрахте ли за толкова години, че каквото и друго да правите в България търси талант, няма да спечелите? Независимо дали танцувате, въртите огън, скачате на мъже или хвърляте ножове, все сте прецакани. Да, знам, че има купища реалити формати за пеене и този би трябвало да е единственото място, на което да се демонстрират и други таланти, обаче няма да стане. Има ли формат за сценични изкуства, запомнете, че просто трябва да пеете. Тук използвайте добре познатата вече формула с дългия прав тон и личната драма. Благодаря ви, че гледахте видеото ми. Ако ви е харесало, не забравяйте да го споделяте с приятели, да ми дадете одобрението си под формата на палци нагоре, да се абонирате за канала ми тук, защото правя нови видеа всеки четвъртък. Също така да изгледате предишното ми видео ето тук, което е на тема заблудите в началото на учебната година. Вече не си помня видеята, изглежда са много. Ако ръкомахам като пълна идиотка, защото вие сте на телефони и анотациите не работят при вас, всички тези неща ги има и в описанието. Благодаря ви за отделеното време, пожелавам ви много хубав ден и до скоро!